Уважаеми зрители, сега при мен е журналистът Георги Милков. Добър вечер. Добър вечер. Вие сте журналист. На вие ли? Добре, ти си журналист. Къде си журналист? Не искам да казвам от колко години се познаваме, затова кажи, искам... Сега ще разбереш, що те питам. Къде си журналист? Ти си в БНТ журналист, айде да казвам. БНТ в момента водиш предаване в БНТ, което гледам в неделя. Но, всъщност, трябва да започнем от там. Аз, от колкото се познаваме с тебе, повече от 20 години, работя на едно и също място. Не съм си го сменял в 24 часа. Чакай, просто, ма си в БНТ. Просто правя предаване по БНТ, да. Е, ма и по БНТ. Така е, да. Значи ти влизаш в ултиматума. Влизам, да. Значи, защото са BTV, Нова, БНТ и БНР. Точно така. Значи ти си част от ултиматума. Част съм от ултиматума. Ти извини ли се? Не съм се извинил. Даже май и просолих манджата, защото по една друга телевизия казах, че господин Валери Симеонов може да дава ултиматуми само вкъщи. Що да е пресолена манджа? Това е възможно. Аз... Защото винаги смятам, че трябва да сме културни, възпитани. А той е културен ли? Той, както каза неговия политически партньор, има дърварско чувство за хумор. Аз уважавам хората само с чувство за хумор. Аз не мисля, че беше чувство за хумор това. Или греша, защото аз пък от друга страна, откъде па да разбирам аз пък от чувство за хумор. Така че е възможно да бъркам и това да... Не мога да го преценя правилно. Аз не го отчитам като чувство за хумора, като определено заплаха или самозабрава, или желание да демонстрираш власт пред журналист. Нещо такова разглеждам аз. Според мен и двамата, и Антон Тодоров, и Валери Симеонов в това студио бяха повече не толкова заплашителни, колкото нагли. Така е, ама ултиматума, пък той чувство за хумора и наглост ли е? Какво е ултиматума след това? Тоест, ако предприемем, извинявай, Георги, ако приемем, че да речем аз и други хора, които го възприемат не като чувство за хумор, сме неуки по отношение на нивото на хумора, което притежават определени политици и не сме го разгадали като чувство за хумора, то е било точно тогава. То е било един майтап. Било е точно това. И този майтап всъщност е неразбран. От друга страна пък ултиматума не ми прилича на майтап. Така е, защото беше обяснено, че е хумор в студиото. Да. А после стана изведнъж сериозно, когато беше поставен този ултиматум на бланка на Министерския съвет. И тук може би трябва да кажем, че тези младежи и девойки в прес-центъра на Министерски съвет не са виновни. Единственият, който е виновен за това, е вицето и след него неговия началник, премиера. Ама, нали, сега аз пак нещо не разбирам. Аз днеска погледнах какво пише в Конституцията. Това, което той го съобщава от бланка на Министерски съвет, означава, че това е позиция на правителството. Така. Ако не е позиция на правителството, той ще го съобщи по някакъв личен път. Сега интернет дава тия възможности в някакъв профил или да напише писмо от негово име, или да се изкаже от собствено име и да каже аз не се изказвам от името на Министерски съвет. Но когато е на бланка на Министерски съвет писмено, каквото и да обясняват различни представители други на Министерски съвет, които го оправдават, това всъщност се явява като мнение на правителството. Така или е. Греша? Не грешиш. Ако е мнение на правителството, тогава правителството не може просто да се разграничи, като каже ние не мислим така. Не може. Би следвало да има друг ход, според мен. И правителството би трябвало да знае, че когато изтече този ултиматум, който е подписан с бланката на Министерски съвет, нещо трябва да се случи. Той изтече този ултиматум. Нито една медия не му се извини. Нито една медия не му се извини. Това какво значи? Че сега правителството в лицето на вице-премиера ще заведе дело срещу... Ма от чие име? Това питам и аз. Да, това ли значи? Делото, лично име, ето аз имам неудобството, но от друга страна си носа кръста с това, когато казвам нещо за някого, той се почувства... обиден, той лично да заведе дело и да си търси правата срещу мен. И обратното, ако аз се почувствам ощетен, аз не го завеждам дело от името на BTV, с които имам договори и работа заедно с тях,
сметка те са мой партньор. Така че тук в случая Валери Симеонов, като се изразява от името на Министерски съвет, би следвало да заведе дело от самия Министерски съвет. Точно така. Имаше много объркване в цялата тази работа. Ама я ще обърка на двата, поканих да ми обясниш. Всички се объркат. Защо? Защото Антон Тодоров първо казва нещо в студиото. Депутат от ГЕРБ е той. Отишъл е там като депутат от ГЕРБ и обяснява нещо като депутат от ГЕРБ. После групата на ГЕРБ каза, той, ние се разграничаваме от него. Той казва, това си го е казал от свое собствено име. После Валери Симеонов отива в студиото като вицепремиер. Казва нещо, те го възприемат като заплаха, после той се обижда на журналистите, иска те да му се извинят и въобще става една какафония. Бъркването идва оттам. Тези хора знаят ли кога са политици и кога са частни лица? Оттам идва бъркането. Според мен не знаят. Не знаят и затова объркват и нас. А според тебе защо не знаят? Защото в един момент, когато влезеш във властта, вероятно забравяш. Кое забравяш? Забравяш, че можеш и да не си във властта. Мога да използвам неговите думи, казани в това студио, да перефразирам и да кажа, че господин Валери Симеонов е на временен договор. И кадрови ситуации има много. А те не осъзнават ли, че всъщност не са назначени само от хората, които са ги избрали, а са назначени да работят в името на всички нас, целия суверен, включително и хора, които не са гласували за тях? Как си разделят удобно? Ти не си ме избирал, мен са ме избрали други хора, аз тебе някакво ти обяснявам. Имаш опит за обяснение, че с някаква обществена квота. И обществената квота днеска каза този да си подаде оставката. Но обществената квота всъщност май е премиера, който наистина беше поставен в неприятна ситуация. Той не ги обича тия работи. Някакви хора да го сочат с пръст и да го държат отговорен за неща. И в момента, в който се случи така, беше ясно, че господин Антон Тодоров вероятно ще си подаде оставката. Добре, а другия? Сега това е малко по-сложен въпрос, защото тук вече опираме до коалиционен партньор, до правителство. Да, но това променя ли факта, че има такъв гаф? Между другото, медиите как реагираха или как ще реагират? Защото аз чух, че ще има някакъв протест в сряда. Ще има протест в сряда. Знаеш, от цялата тази работа се получиха две хубави неща. Първото е, че се вдигна на крака малко гилдията, ако въобще е останало нещо от журналистическата гилдия. Второто хубаво нещо, че едни хора ще спечелят. Защото в неделя, от немай къде, дъждовен, мрачен ден, спешна пресконференция на управляващото мнозинство и 700 милиона за заплати. Ей така. Така че, ако в края на краищата, края на цялата тази история ни 700 милиона лева за заплати, значи ни хора ще спечели. Аз не мисля, че това е края на историята. Защото има конкретика. И добре, аз нали си позволявам да разсъждавам. Да. Това е конкретика, която касае един човек, който е поставил ултиматум на всички медии. Даже той днеска, след като изтече ултиматума, излезе с твърдение, че ги съди. Нали? Аз наистина ще се забавлявам много, ако това се случи. Ама ето виждаш, че този човек продължава да държи на това и аз продължавам да не съм наясно този човек от позиция лична ли излиза с тия твърдения и заплахи, ултиматуми или от позиция на правителството. И правителството мисля, че е много редно да излезе и да каже, ние нямаме нищо общо с този човек. Ако нямаме нищо общо с този човек, той какво прави при нас? Така е, но днес човека, който трябваше да каже, премиера Борисов, защото той трябва да каже, той какво направи? От срещата при президента той излезе откъде? През задния вход. Сещаш ли се кой излизаше през задния вход? Аз се сещам, последния за който се сещам, че излизаше през задния вход, за да избяга от журналистите, за да избяга от обществото. Това е Орешарски. Точно така, правилен отговор. Не ми се иска да правим такива алюзии. Но е факт. Борисов, който обикновено има куража да застава пред медиите, да пуска готини лафове, винаги да излиза от ситуация, напоследък няма го. Разбрахме, че се обадил на своята парламентарна група, така наречените бек-вокалисти. Извинение към професионалистите тук присъстващи. И ме казал, няма да говорите повече лоши работи за президент. Ако така функционира
парламентарната република, окей. И те си го казаха и на пресконференцията. Еми, премиера каза да не говорим повече за президента. И сега уж няма институционална война, въпреки че днешния съвет при президента май показва съвсем обратното. И от този съвет премиера излезе през задния вход. Аз това не мога да повярвам. Добре, се върнем на Валери Симеонов. Откъде е излязъл премиера, къде е влязъл? Има, нали, и това следях и този турски сериал с консултативния съвет. Ще да кажа латино сериал, ма те турски сериали сега са латино сериали. Тоест там леля ти не ти е чичо, аз съм баба ти, ти си незаконен син на стринка си. Това се развива по този формат. Нали? Да. Президента каза, ако искате война, аз ще приема. Бойко Борисов пък каза, вие няма да се говори, споменават името на президента. Той е, как се казваше той, където не трябва да му казваш името? Не, Слави Трифонов бе. Как се казваше този от... Волдемор, да, няма да му казвате името. Да. Въобще това е всичко един пълен цирк. Обаче ние говорим за този с ултиматума. Ти заобикаляш непрекъсто темата. Първо не си се извинил. Постъпил си най-долно и нагло и не си се извинил. Така. Аз при малко се извиних, не чули. Чух. Така, че... Аз мисля, че всички медии трябва да се извинят на господин Валери Симеонов. За това, че го канят в студията си. Първо трябва да се извинят на своите зрители, не само заради него. Това, между другото, е добра идея, която дойде от различни журналисти през тази седмица. Затова казвам, че едно от хубавите неща е, че гилдията се понадигна. Според тебе сега ще продължат ли да го канят? Според мен да. Аз съм готов да се обзаложа с тебе сега и то по телевизията, че много скоро ще видим Валери Симеонов в някое студио. Аз няма да участвам в този облог, защото не обичам да губя облози. Но една колежка беше написала във Фейсбук си: сега Валери Симеонов и Антон Тодоров, защото тогава той беше интересен, сега явно вече не е интересен, след като си е подал оставката, въпреки че това не е решено. Може да има също като с Делян Добрев. Антоне, не дей, на кого ни оставяш? Така. Антоне, моля те, остани, ти си... Затова изчаквам, но тази умна и прозорлива колежка, Диляна Гогова, беше написала: айде да направим така, въобще тия хора да не ги показваме. Ама ако щат да се полеят с туба бензин и да се самозапалят, да не ги показваме. Аз мисля, че чак до такива крайности не трябва да се стига. Ако посегнат на себе си, все пак трябва да им се отдели някакво място в медиите. Не те разбрах. Бенда ме разбра. Не бе, какво каза господин Милков? Казвам, че не трябва да се стига до крайности. Да. Казвам, че ако има обективни обстоятелства, да, около който и да е във властта, да, трябва да му се отдели място в къде? Медиите. Къде? В медиите. Да, къде? А, ако се подпали с бензин. Да, разбрах. Да. Това е доста сериозно. Чак сега разбрах. Аз не мисля, че някой ще се съобрази с този. Мисля, че сега емоционални такива предложения могат да се чуват, но в последствие ще видим, че същите хора ще бъдат отново по същите места като гост. Уви, прав си, аз наистина няма да споря с теб, защото аз имам същото мнение. Сигурен съм, че тези хора ще се появят в някое студио скоро време, за да обясняват, за да ни дават акъл и така нататък. Затова казах и, че ние медиите сме много виновни всъщност през всичките тези години. Защото хората, които имат какво да кажат, стойностните хора, някакси отстъпват място, мълчат си, някъде са въгъл и си вършат техните добри дела, без да бъдат забелязвани. И тяхното място се заема все повече и повече от едни празноглавци, едни празнодумци и всякакви такива хора, които са ненужни всъщност на обществото. Но ние каним точно тези хора, за да си пълним телевизионното време, за да си пълним вестникарските колонки, радиорубриките с такива хора. Това е нашата вина, всъщност, че сме превърнали тези хора в героите на деня, а не тези, които истински заслужават. Ма това и е причината за тяхната самозабрава. Властта и славата по този начин дошли, а вероятно и парите по този начин дошли, карат един човек да започне да мисли за себе си неща, които не са верни.
той започва да си се представя в една друга позиция, един друг образ и затова се държи така с журналисти, затова така получава, затова е хидничи, затова се държи като по-важен, по-специален, по-голям. Аз гледах в Англия един който политик, който искаше да се кандидатира и беше застанал на една бензиностанция с една малка масичка и всеки, който имаше някакви желания към него от неговите гласоподаватели, можеше да спре и да му каже какво иска, от какво се притеснява, кое му е неприятно, какъв проблем има и той си записваше върху тази масичка в един дъжд. И това е английски политик, който е политик за не знам кой път от някои от техните партии, там Виги Тори или какъв е там, републиканец или демократ, но той стоеше, седеше и си записваше в дъжда това, което искат неговите гласоподаватели от него. До бензиностанцията. Виж сега, има читави хора навсякъде. И за да не излезе тук, че сме събрали само да засловим срещу правителството. Един пример пак от днешния ден, понеже напоследък има богатство на примери всякакви. Ма ние говорим конкретно за някого, аз ли искам... Конкретно ти казвам, един пример от днешния ден. Пред Министерство на здравеопазването един човек пада. Министъра на здравеопазването излиза, понеже е добър реаниматор. Качва го на линейката, която междувременно е извикана от случайни граждани. И му помага на този човек да отиде до ВМА, грижайки се за него, бидейки министър. Той все пак е министър от това правителство. Помага по време на реанимацията. За съжаление, този човек почина. Но ето това е един добър пример, как един политик не е забравил какъв е бил в предишния си живот. Не е забравил, че всъщност той е лекар. И това е всъщност основното му задължение, не да бъде министър или политик, защото всички с временни договори, пак да цитирам Валери Симеонов, никой не е избран с конкурс. Тогава от какво зависи? От зависи това да бъдеш такъв какъвто си, без да забравяш, че всъщност живота може да ти даде веднага пример за обратното. Често сравнявам журналистите с лекарите. Знаеш ли, съм се сблъскал с това сравнение, защото през последните години хората като че ли спряха да вярват на журналистите и на лекарите. Те не вярват на никого всъщност. На политиците, най-малко на полицаите. Въобще на никого не вярват. Но понеже между журналистите и лекарите има някаква такава много нетипична и невидна на пръв поглед връзка, защото винаги съм смятал, че е хубаво да познаваш журналист и лекар, но никога да не опираш до тях. Но какво правят хората, когато нямат вече никакъв шанс? Защото иначе те мразят журналисти, защото смятат, че са подкупни, продажни, така нататък, и до някъде справо. И затова четат някакви странни сайтове в интернет, смятайки, че там е истината. Или, примерно, не вярват на лекарите, защото много лекари също с право вярват. Това много лекари, вместо да ти предпишат правилното лекарство, ти предписват някакво, което са сключили договор, че вземат пари от него. През годините е имало журналисти и лекари, които са давали повод на хората да смятат така, но не всички са така. И когато всъщност един човек изпадне в истински проблем, тогава отива да търси лекар или се обажда на журналист, когато вече няма вяра, че инстанциите, че институциите ще му решат проблема. Тогава се обажда на журналист и тогава се връща вярата в това, в което е нашето призвание и нашата професия, така както е с лекарите. Затова дадох пример с министър на здравеопазване. А как си обясняваш факта, че нито една медия не му поиска оставката на Валери Симеонов? Защото това, което той направи, трябваше всички медии, според мен, вкупом заедно да се изправят и така да покажат, че са гилдия и че са заедно, колкото и това да звучи абсурдно, но ето ти нещо, което би следвало да ги обедини. А нито един не поиска неговата оставка. Тоест нито една медия. Без да се явявам като говорител на обществените и частните медии в България, но мисля, че може би от чувство на отговорност. Защо? Защото може би повечето хора си дават сметка, че ако поискат оставката на Валери Симеонов, това значи да поискат да обрекат страната на правителствена криза. Може би никой не иска това. Замислили ли се по въпроса? Падна ли Валери, пада Борисов? А може би не. Това е ясно. Затова и Борисов е излязъл отзад, но всъщност се оказва, че Валери е по-важен от Борисов. Ако продължаваш така да говориш, Борисов ще се ядоса и ще уволни и Валери. Само за да ти покаже, че не е така.
И той е най-важен тази държава. Не е ли по-важен принципа, бе, Георги Милков? Така е. Не е ли по-важен принцип? Защото ако седнем да заобикаляме принципа и винаги, то винаги ще има причини, поради които да не спазваме правилата и принципа. А ако не спазваме принципите и правилата, ние затова сме се докарали до тук. Съгласен съм. Защото тарикат, винаги един тарикат, казваме, сега тук има, дай да изчакаме. Защото тук сега виж каква причина има, дай малко да, ако може да заобиколим. Има принципи и правила и толкова. Да, и затова съм съгласен, че затова сме се докарали до там. Защото не цензурата е проблема на журналистите, а автоцензурата. О, да. 109-то място. Как си го обясня? 109-то място – свобода на словото. Ами, срамота е на първо място. Срамота? Еми, срамота е. Мен ме е срам. В смисъл, аз... А ти знаеш ли кой е на първо място, между другото? Не. Можеш ли да предположиш? Аз ще ти кажа. Кажи. Финландия. Ще нямат хора, пък ама... Знаеш ли Америка на кое място е, дето така си говорим? На 40 и някой. Да. От 180 държави. На първо място са скандинавските държави. Там са Финландия, Швеция, Норвегия. Там тия са първите места. Защо така? Защото е студено, тъмно... Хората няма какво да правят и преди това не им се занимава с глупости, затова журналисти си пишат какво си искат. Ние трябва да гледаме себе си. Какво? Трябва да гледаме себе си, имам предвид. Ти като се погледнеш, какво виждаш? Аз като се погледна и не виждам у себе си най-големия защитник на свободата на словото. А защото... като погледнеш в мене, какво виждаш? Бил ли си цензуриран? Да. Тогава ти трябва да станеш знаменосец. Не, знаменосец. Това звучи тъпо. Аз мисля, че човек трябва да излиза и да прави това, което са го възпитали родителите му, средата, в която се намира. Знаеш ли, що ти казах? И най-вече чувството, което изпитва за справедливост. Защото от 22 години, откакто работя в Вестник 24 часа, аз съм, може би, щастливото овчарче. Никой не ме е цензурирал. Затова и толкова време седа там, защото не бих седял на едно място, ако някой ми каже какво да пише. Може би съм щастливец, защото пътувам си, правя си моите репортажи, никой не ми се бърка в работата. Сега работя в БНТ, където никой не ми казва какво да правя. И го разказвам това навсякъде. Едно време, 90-те години, когато... ранните 90-те години, когато си търсахме работа като млади студенти, всички искахме да работим в частните медии, защото да сме свободни, да може да си пишеме каквото си искаме. Виж кой, на мен не ми казват какво да правя, просто ме свалят. Ами, затова казвам, че аз в случая може би не съм най-добрият защитник на свободата на словото, въпреки че не, защото не съм цензуриран, защото може би не вярвам толкова, че мога да защита такава голяма кауза. Защото свободата на словото, какво е свободата на словото? Отдавна е пронумерована, турена в екселска таблица, ценообразувана. Това е свободата на словото. Аз не мисля така. Сериозно ти казвам. Ако нямаш свободата да... Аз, между другото, правя разлика между свободен и независим. Мисля, че човек трудно може да бъде независим, защото винаги си зависим от всякакви неща. И обстоятелства, не говорим, че зависим от природата и така нататък. Но може да си свободен. Аз, ако не се чувствам свободен и по някакъв начин, не знам, че си противореча с това, че свалят предаване, но да, два пъти ми свалиха предаване. Мисля, че това зависи от различните менеджменти, които идват в тази част на телевизия. Имам сериозна причина, но не са ми казали това не можеш да кажеш, а просто свалят цялото предаване. Но аз вярвам в тази максима. Един път случайно, втори път съвпадение, трети път тенденция, така че има трети път. Като ти казах, че свободата на словото не вярвам в тази кауза, защото ми се струва имагинерна. Аз съм такъв вземен човек, който иска да види и да пипне с очите си. Аз вярвам в своята собствена свобода. Свободен ли си? Да. Смятам, че съм такъв и затова, когато имам да кажа нещо, както онзи ден, когато Антон Тодоров страшно ме издразни, без да ми е работа, аз се занимавам с Северна Корея, Ирак, Сирия, Африка. Въобще съм така страня целенасочено от вътрешна политика, защото често изпадам в досада. Но онзи ден, когато гледах това държане на Антон Тодоров в студиото на Виктор Николаев, все едно някой ме удари с бухалка по главата. Толкова се издразних, написах във Фейсбук, написах 24 часа, казах го в БНТ, казах го в Нова, казах го и тук. Аз вярвам в това.
че всеки трябва да казва това, което мисли. Оттам нататък свободата на словото е философско понятие. Трябва да са повече хората, които се чувстват свободни да казват това, което мислят и да го защитават. Вярвам, че така ще станат нещата. Дано, уважаеми зрители, ще се видим след малко. Най-успешното брейк-денс шоу на света. Танцори, които ще променят представите ви за гравитация. Гледайте Flying Steps във вторник в шоуто на Слави от 22:30. Гледайте Нещо лично в шоуто на Слави с гост Иван Гарелов. Четвъртък от 22:30. Уважаеми зрители, сега ще ви докажа, че ние сме на живо и това е, това са рисковете на живото предаване, както казваше и мой колега. Защото по време на предаването един зрител се обади и каза, че освен, че иска извинение, иска и да говори. И понеже аз съм плуралист, Кокобенца са плуралисти, сценарист са плуралисти, всички ние сме плуралисти, каквото и да означава тая дума, при мен на гости в момента за да говори е Валери Симеонов. Здравейте. Извини се, бе, Чалгар. Извини се, бе. Дали може да ми обясните за какво да ви се извинявам? И вие поискате да говорите, така че говорете и не се занимайте с мен. Извини се, ти казвам, за 24 часа не си ми се извинил. Ма аз не искам да ви се извинявам. Ще стигне мястото, бе. Няма за какво да ви се извинявам. Виждаш ли, че столчето до тебе е празно, а? Ма... А? Защо? Да не последа съдбата на Иво Сиромахов. Добре, аз не... А? Добре, дайте да не... Аз... Да не... За какво виж, говорите аз... всъщност вие? Аз не мога да ви... Ще ви за какво говоря. Как ще за какво? Ще ви за какво говоря. Да. Вече накарах Марк Цукърбърг да ти се извини. Кой да ми се извини? Този на Марк Цукърбърг. Аз да му се извини или той да ми се извини? Или на да вас да ви се извини? Да се извини. На той... вас да ви се извини? Не, да кара го да се извини. Защо? За какво път той е? Марк Цукърбърг. Щото е дал на Чалгар... Зукърбърг се казва, не Цукърбърг. Е, Зукърбърг. Зукърбърг. Добре, няма значение. Създателя на Фейсбук. Далеч съм от тия работи. Бре, вие сте далече, ама аз искам да знам защо да ви се извинява той. Щото е дал на Чалгар като тебе си прави профил в Фейсбук. Добре. Ясно ли ти е, бе? Да, не искам да говорим. Кае, дайте да минем към основната тема. Очаквате ли след вашия ултиматум към основните медии в страната, някои от тях да ви се извинят и официално, официално в рамките на 24 часа да очаквах, мат нещо това. Моля? Неща това. Неща това. Неща това. Неща това. Нищо, да. Аз ги съсипя. Както аз си знам, ще ги съсипя. Още утре ще направя една хайка, ще им спра звука. Да. Казали сте, между другото, че тъй като никой не ви се извинява, вие ще станете таралеж и ще тръгнете на война с медиите. Какво... Колко време смятате да водите тая война и защо таралеж? Какво знам? От теб зависи, ба. Тебе, бе. Тебе, бе или тебе, ла? Тебе, ла. Защо? Как така? Защо? Не ми е така. Как така? За сега срещу всички са мешко, ама ако ти тръгнеш да влизаш в политиката, ще трябва да ставам бешко. Добре. Да очакваме ли мръсни номера? Дайте не говорим за това. Още не искам да влизам тук, какви лични ви обяснявам аз на вас. Да оставим всичко това настрани. Да очакваме ли мръсни номера във вашата война? Тоест вие да постъпите така... Ма какво са шашкате толкова? Толкова са шашкате, ла? Ла. Кога съм спазил нещо, като говоря? Не знам, вие кажете. Казах ли, че пенсиите ще станат 1000 лева? Ла? Казахте, да. Колко станаха? Колко? 200. Казах ли, че ще взема скалпала? Казахте, това казах. Е. Взех ли го? Не. Не. Е, такава ще ми е войната, ла. Добре, как ще коментирате, че други политици... друг политик, другия, който се държи арогантно, с Виктор Николаев, това е Антон Тодоров, е написал книга срещу Борисов, Цветанов и Плевнелиев, а сега е депутат от партия на Борисов, Цветанов и Плевнелиев. Как ще го мисля? Няма проблеми, ла. Тоест? Той, между другото, Бойко не знае, че има книга срещу него. Не знае ли? Откъде да знае, като че те само Венето е? Да. Къде ще знае? Добре, казали сте, че ще дадете медиите на съд, защото не са ви се извинили. Ще ги съдите за какво? За пари ли ще ги съдите?
За каква сума? Никакви пари няма да искам. А така ли? А какво ще пледирам седа да ги осъди да прекарат 3 месеца на топло. Предполагам, в затвор искате да пи. В моя мотел Козия Рок. Това имам предвид. След като настоявате толкова много, хората ви се извинят. Да. Вие някога извинявали ли сте се на някого? Извинявал съм се, ла. На кого? Отидох при Волен Сидоров и му казах: Волене, извинявай, ла. Искаш ли да се коалираме и да крадем заедно? Добре. И му се извиних. И се извинихме. Добре. Доста гафове, между другото, направихте напоследък, откакто сте вице-премьер. Бойко Борисов, какво смята за вашата работа? Не ти ли казва да ви бият, само ми затрудняват? Значи тук нямам никакъв проблем с Бойко. Бог с нами. Бог с нами. Сега, нека да ви кажа нещо. Това с Виктор и медиите беше майтап. Какъв майтап? Майтап. Аз се шегувах. Аз да ви кажа, това майтап малко... Шегувах се, не. Много е важно човек да може да носи на майтап. Ма що ме гледате мен? Аз носа на майтап. Щото говориме. А, що ти говори? Това си е ваша работа. Кое? Мен не ме интересува дали вие носите, аз казвам за хората. Аха. И сега ще ви кажа една притча. Ма не искам да ми разказвате притча. Не, ще ви разкажа една лека притча. Лека притча. Да. Един човек, господин Трифонов, да, отишъл на масаж. На масаж? Да. Знаете кой е масаж? Знам да. Кой е масаж. Гръб. Знам, гръб. Тяло, плаща се отделно. Да. И като го масажирал, масажистът по едно време ловко му бръкнал с един пръст отзад. Служете червена точка. Какво правиш, бе? Скочил човека. Слагам червена точка. Да, да изчакам. Да сложих вече. Да. А, нищо, бе. Това е майтап. Масажистът обаче продължил и след малко масажиста внезапно вкарал два пръста. Ти нормален ли си, бе? Какво направи сега? Нищо, бе. Майтап. Масажистът продължил. След малко се случило най-страшно. Масажистът си свалил гащите и направо започнал да го опъва. Защо правиш това? Развикал се човека. Ами, защото гледам, че носиш на майтап. Уважаеми зрители, сега при мен ще дойде Евгений Димитров, за да разкаже набързо за една инициатива, която ние подехме заедно с Кокобент. Аз я обявих в интернет, там имаше доста коментари, включително аз отговорих на една дама, която се казва Маруся и се оказа учителка. И затова аз съм мотивиран и да го обясня това, което хрумна на нас с Кокобент, да ви го кажа, уважаеми зрители, за да бъда, както винаги, да бъдем директни и откровени. Слушам ви, господин Димитров. Това е една идея, която със сигурност с моите колеги с голяма любов и голяма жар ще започнем да работим. Всъщност, ние по един или друг начин работим върху нея дълги години, защото най-значимите и най-хубави патриотични български песни са, така сме се докосвали до тях от много време насам. В продължение на така работата, която имаме всеки ден в студиото, сме се докосвали наистина до невероятни песни, които и за мое огромно учудване, някои от тези песни аз се запознах за първи път тук. Сещам се, един пример просто ще ти дам. Би следвало работата, която работя... Искаш ли да кажа какво ще правим, па след това да даваш примери, защото пак се впускаш в обяснения, които са дълги и безкрайни. Ние имаме идеята, вместо Евгений, който сега ще даде един пример, имаме идеята, заедно с Кокобент, да създадем един продукт, който да включва, имаме предвид компакт диск, който да включва най-великите български патриотични песни, свирени и видяни от Кокобент. Тоест начина, по който ги чувства и свири Кокобент. Този диск обаче ще бъде двоен и едната част от диска ще бъде с гласовете на Кокобент. Моя, на нашите колеги от Кокобент, ще изпълним тези песни, а другия диск ще бъде само с плейбеците и ще подарим такива дискове, ще дарим такива дискове на всички български училища и читалища.
Защото сме останали с впечатлението от комуникацията, която водим с нашите зрители, че българските деца не знаят или голяма част от тях няма как да пеят тези велики български песни, а те са важни за българщината. Затова ние с Куко Бенд ще създадем този продукт и ще дарим тези дискове на всички български училища и всички български читалища по достатъчно голям брой дискове, в който българските училища и читалища ще имат възможността да изберат или да ги слушат, или да ги пеят, или да ги пребърят в някой шкаф. Но ние ще направим всичко това, за да им дадем възможността да имат върху каква музика да пеят. Разбира се, това са нашият поглед върху патриотичните песни. Той е по-различен, по-модерен, по-рок-н-рол заради колегите от Куко Бенд, но пък в крайна сметка това е подарък, а на харизан кон зъбите не се гледат. Добре ли го обясних? Направо нямам думи. Дай сега примера. Ето, една от песните... Примерът е много важен, дай го. Ма тя след това резюме, което направи, няма какво да кажа. Не, не беше резюме, но да обясна първо, аз обичам да казвам тезата, после да я доказвам. А ти хвърляш примери някакви, не знам, че почи Венко заспа. Какво ни е подтикнало към това да го направим? Кажи какво ни е подтикнало. Не бе, слушам те, кажи. Дай. Праз! Ето, сега Евгений ще каже какво ни е потикнал. Добре, кажи, това е искрено сега, наистина. Остави шегата настрани. Така е, а всъщност... Окей, ще направим нещо, което наистина ще се гордеем с него като продукт. Това съм сигурен. Това, което исках да кажа, че въпреки работата, която имам, самият аз и самите ние се сблъскахме с някои песни за първи път. Ние се запознахме с тях. Нека това нещо да стане достояние на всички. Аз само извинявай една скоба да отворя, когато направихме предаване за 3 март тази година, ние извадихме песни, които ние не бяхме свирили, не знаехме за тях. Изгрей зора на свободата, идем с гам проклета, срещени трепери, да. Или от кога се е мила моя майнуля, която аз свързвам с ставането ми сутрин до хода на училище, да. Изпълнение на хора на българското радио и най-вероятно и оркестра на българското радио, докато Куко Бенд направи един изключителен рок-н-рол вариант с китарата на господин Недялков и въобще това нещо зазвуча по друг начин. На мен ми се слушат тези песни и смятам, че голяма част от децата или младите хора ще им харесат и те ще ги изпълняват, защото ние ще им дадем и плейбеците, т.е. плейбек е това да дадем инструментал, сам... Инструментал го наричаш, че плейбек, да, инструментал, да. Да дадем инструменталите, да. В които няма гласове, има само музиката на Куко Бенд, за да може, които искат от българите, българчетата да пеят върху музиката. Извинявай, че те прекъсна. И още една добавка, че всъщност ще направим към диска и една книжка, в която ще извадим пълните текстове на всичките песни. Да, защото в аранжиментите на Куко Бенд някои от парчетата няма как примерно, да се пеят. Той жив е, да. Балата за Хаджи Димитър на Христо Ботев е огромна, а всъщност ние пееме само няколко от куплетите. Или Шуми Марица, или От кога си мила моя майнуля, нали? Това са само няколко куплета, пък всъщност оригиналите в самите стихотворения са дълги, така че ние ще дадем възможност на хората, които ще пеят тези песни. Надяваме се те да са максимално голям брой българи, да си изберат кои куплети да пеят. Още веднъж казвам, че ние с Куко Бенд ще произведем този диск. Ще го произведем до 3 март. 3 март е най-подходящата дата, за да го направим като 3 март до година, имам предвид, след няколко месеца, за да е най-подходящата дата за такъв продукт. И ще го дарим на всички български училища и всички български читалища, които да могат, пак казвам, ако искат да слушат този продукт, ако искат да пеят върху музиката на Куко Бенд, ако искат да го затворят в шкафа. Това е въпрос на избор. Но ние ще го направим с чувството, че така е правилно. Защото сме българи. И защото, пак казвам, според мен така е правилно. Имаш ли нещо друго да кажеш, господин Димитров? Освен да изпълним една от... Мислех да го направим, но вече влезнахме много във времето. Както и съжалявам, че ти не успя да разкажеш този пример, който искаше да дадеш. Ако искаш накратко, само ми кажи, защото няма мога да спа. Няма нужда. Не, моля те, кажи ми къде си бил и какво си чул и какво е било времето и наоколо пространството, как беше. Моля те, кажи заради мен. Не, искам да... Добре, тогава ти дам възможността да кажеш и ти сериозно нещо като мен. Не, аз само аз да говоря сериозно нещо.
Ти толкова сериозно го каза, че не ми остави нищо, така че... Евгений, оставил съм ти сърцето си. Уважаеми зрители, след тези романтични излияния, които чухте тази вечер, ви предлагам да видите финалните надписи и ви желая лека нощ. Се видим отново утре вечер. Благодаря ви и довиждане. За мен беше чест.